Христос воскресе! Многая и благая лета на всички. Нека като се осеним с честният кръст, да си пожелаем крепко здраве тук, под сенките на старият и възрожденски Петропавловски манастир и да благопожелаем на организаторите този национален събор на овцевъдите да бъде наистина с много успехи, докато свят светува да върви, защото ето под грижите на институции, на Министерството на земеделието, под грижите на тези, които наистина като организатори искат да направят нещо добро за народа ни, всичко това да се прибави като поредната хубава бисерна капчица към историята на Отечеството ни. В момента има над 40 изложители на овце с над 700 овце, 15 коня и над 60 кучета. Наред с това присъстват над 15 производители на сирене, занаятчии от цяла България. Искрено се надявам този събор да продължава в годините напред, така както каза Негово Преосвещенство. И отново, дай Боже, този събор да се превърне в една наистина хубава традиция. Щастлив съм, че имам възможността да открия първия национален събор на овцевъдите в България, и то точно тук, над старата ни столица, нещо, което е много символично. Да се надяваме, както каза и дядо Владика, да бъде и да пребъде. Да се събираме тук, виждам, че не всички са овцевъди, млади и големи, за да се веселим, да можем да споделим от това, което произвеждат тези хора с наистина усиления си труд. Министерството на земеделието и храните подпомогна този празник. Ще продължи да го подпомага, поне докато съм аз. Давам ви дума. Да се надяваме в следващите години да се намерят повече спомоществователи, които да го подпомагат, защото тази традиция, която се опитахме с този труд, и благодаря на организаторите за това, което са направили, въпреки някои трудности, да гледаме напред. Така че за следващите години нека да е все по-добър, все по-голям, да събира все повече хора и ние да отворим сърцата си в тези хубави християнски дни и да се повеселим. Живи и здрави да бъдете! Няма да говоря повече. Тези прекрасни малки деца ни чакат да ни повеселят, така че от мен бъдете живи и здрави. Хубав празник!
Той е първия събор в България. Впечатлени сме, да. Добре направен. Адмирации за всички, които поведоха хорото. Даже няколко хора виждам се оформят вече. Овациите са за вас, за всички, които поведоха хорото с българския бригадьор. Благодарим ви, дано на всички вас бъде днес истински празник. Хареса ми живата музика, сцената там беше много хубава. Животните? И животните си от класата си хубави. Godina, godina i polovina, daj se